А сега преминаваме към група 2. Ето тук първият труженик от група 2. Ръчен труд, никаква автоматизация и много високо КПД. Твърди се, че нищо не разбира от пиене на бира. Може да е погрешно твърдение, не знам. Сега преминаваме към господин цара на центрофугите. Идвам. Сега идвам. Чай да завършим репортажа, защото правим един двоен репортаж. Да не ни обвинят след това, че сме анонимни. Клуб на анонимния алкохолик. Ние сме изявени. Ето, да заснеме и единствената дама от компанията. През множество листа. Дането, да не прати Варио. Каквото имаш да казваш за вековете, казвай, сега е момент. Че всичко се качва след това компромат на форума. След това ще показваме директно големите златинки. Благодарим за вниманието.